Българското баскетболно общество беше стартирано като инициатива от група хора, които практикуват баскетбол на аматьорско ниво. Основната му цел беше да организира регионални турнири в България и един път годишно да излъчи националния шампион по баскетбол за аматьори. Тази година направихме първия си такъв турнир и излъчихме шампион. По време на турнира стартирахме и другата инициатива на Българското баскетболно общество, а именно националния фен-клуб на националния отбор по баскетбол, защото смятаме, че нашия отбор има нужда от повече подкрепа. Целта на нашата организация е да подпомагаме организирането на баскетболни събития. Част от функциите ни са да намираме спонсорство за да направим спорта по-достъпен. Затова сметнахме, че кампанията на Holiday Heroes е нещо достойно, в което искаме да се включим и да помогнем. Нашата организация ще спомогне турнира на Holiday Heroes, като предостави съдии, статистици, създаде схемата на турнира. В баскетболното общество членуват голям брой аматьорски баскетболни отбори, част от които са спонсорирани от различни компании в България. Ние ще помогнем да се съберат повече отбори, които да подпомогнат турнира.